ти не ми дръж сметка какво правя. Малко съм си капнал водка в чая, чудо голямо. Вие, малко, кой искате от мен, не мога ви разбера. Страхотно. Няма проблем, спокойно. Знаех, че хората си капят ром и коняк, но да си слагат водка не бях чувала. Е, хубаво, добре. Ти беше пълно, шишето сега е празно. Колко чая са? Не се заяждаш така. Помниш ли какво ти каза доктор Спасова? Гадина изродска. Че не трябва да пия от тая вода. Тук мръсни са тръбите във фирмата, имам чувствителен стомах и ще стана беля. Може да се насъра. Но не ти е казала да се наливаш с алкохол. Водката не е алкохол. Това е универсално питие и е най-близко до водата. Аре, чупка. Що за идиот си, Емиле? Ходи на режисиране! И салам! В съседния кабинет има буркан с трошия и не я донеси. Човече, наливаш се и нагъваш като някой глиган. Е, така да бъде. Ай, ще си изядеш и боба. Да, ще си изям боба, но побърза, имам си работа. Хайде! И ако има лук, ще го разкараш, цели глави слагаш. Чудесно. Ще ти го затопля. А сега се настани и си чакай боба. Иде след малко. Пас си байката. Янко наистина се е пуснал в реката с леген. Бахтал брикета. Алша малмори тоа, честно. Аз ще открия бисера, бал съм ви майката, скачам в реката. Како донке, това странно. Аз ти син, но прави ли секс? Да, той си първи веке, случват се такива неща. Ти знаеш ли, че... Харесвал ти дупе да опитвал да не мисли сутрин за него. Това е лошо, гадно. Ти как си? Не съм те виждал от онзи ден. Толкова съм щастлива, Янко. Ужасно. Даже не зная кое беше по-болезнено. Кажи. Когато излизаше или... Като не знаехме нищо и се връщаше. Повече не ще допусна да се случи. Но има шанс допусна, нали? Ти си готина. Мацка. Кефиш ме. Ох, Янко, сладък мой. Си. Дай ми гуш сега. Да, ще ти дам. Малкото сладичко шоколадче. О, нема. О, за кво уядох тоя бог, майка му нема. Една салфетка няма! Майка ми, дева и фирмата!